Ето това аз ви показвам. Обаче с песента ви го изрязвам. Да се знаете всичките, какво се случи тук. Те искате пак от пичлите, искате от париклите на батко си, що така те в легото с сладко си. Искаш да те оближа, няма какво да стане, римата ще почвам аз да нижа. Искам въобще да не се занимавам, няма как да не ставам. Просто римата обладавам, тук вас въприебавам. Какво ли ставам, какво не давам, какво ли не давам, сама пак получавам. Винаги от хората, срещу хората не се предавам. Аз съм откачен, аз съм от Ягамен. Тук в главата ти навлизам през ден и нощта паля. Тук котките няма да ги каля. Аз просто ги обладавам, на тях не давам. Винаги съм окончателен, не смекчавам. Тона, един тук пак рисувам на катастрона. Тика си като някоя бомбона. Ще ти смуча цялата, искаш ли да правиш на батко си в кавала банята? Питам те сега, що така се случиха нещата, ла-ла-ла. Много си откровена и много си надменна, обаче пак ще клякаш, правиш съркане, не една, две, да. Тук влезе вака, паля си какака, да. Много бесен тип, аз не съм стереотип на моя маса вип.